Националният превозвач България Ер прибавя още една екзотична дестинация към многобройната си колекция – Канарските острови. Авиокомпанията пуска нови сезонни чартърни полети до Тенерифе. Всички, които търсят горещи летни преживявания или екзотична почивка на атрактивна островна дестинация, ще имат възможност да ги намерят благодарение на чартърите. В понеделник 6 юни пълен самолет Airbus прелетя разстоянието от 4000 км, за да откара над 160 туристи на мечтаната екскурзия. Не, и друг път съм летял, но става просто, че за пръв път е чартърен полет, който директно отива от там. Това е новото. Абсолютно спонтанно. Просто разглеждайки екскурсиите, не сме ходили на тази дестинация. Малко разнообразие, нали? Един път Европа, един път островите, един път някъде в Южна Америка, ако успеем. И така. Беше ми мечта да отида до Канарските острови и прецених, че сега е момента. И така избрах дестинацията. Ивиана пътува с двете си деца. Избрали дестинация Тенерифе като награда за отличния завършек на учебната година на мълчуганите. Звучи много екзотично, и съм чувала от доста мои приятели, които са били там, че това е едно от най-хубавите места, които са посещавали. И с това решихме ние също лично да се уверим в това. Аз очаквам да си прекараме добре и другата година да стане същото, каквото ще стане сега. Традиционно България Ер изненада първите пътници по новата чартърна дестинация. Тъй като това е първият чартърен полет, имаше шампанско, имаше шоколад. Това е стандартна процедура. Ние обичаме да караме нашите пътници да се чувстват специални. И този път, разбира се, не пропуснахме този шанс. За мен наистина е истинско удоволствие и много се радвам, че ще работя с такива професионалисти, какъвто е нашият екипаж. Настроението е много добре, пътниците се чувстват страхотно и аз също се радвам много. Това, което забелязах, е плама в очите на пътниците, тъй като отиват на интересна дестинация, нова както за тях, така и за нас. И може би това за тях е по-интересно. България Ер ще изпълнява сезонния чартърен полет всеки понеделник от терминал 1 на Софийското летище. За детайли и записвания може да се обърнете към туристическия си агент.